Така, приятели, искам да поговоря на една сериозна тема. Ха, шегувам се, бебчета, каква сериозна тема е мой. Ще поговоря за нещо много готинко и забавно, защото съм балан и защото ми е готино и защото мога да си изкажа мнението. Така, миналата година ви поговорих как да си вземете матурите. Много от вас ми написаха, че са възкъсали благодаря на моя клип. Шегувам се, естествено. Следващата темичка обаче, тъй като наближават балове, матурки и най-важното, ще станем ли аджиба студенти? Сега ще ви кажа, бебчета. Значи, ако ще станете студенти, си изберете нещо, което няма да го бачкате. Защо ли? Щото и да си изберете нещо, което искате да го бачкате, пак няма да го бачкате. Така че, файдата е никва. Записвайте каквото ви падне. Важното е да сме студенти, да сме безотговорни, да кръкаме всяка вечер ракия, да ходим по комшийките, по стаите, по колешките и да кажем, извинявай колешки, може ли само някаква картоф белачка, че нашата... Ако искаш, ла ми нарежите картофите и да ми ги обелиш. Добре, да, както и да е. Значи, сега да кажем последователно. Матурките наближават, да кажем по някаква случайност, че ги вземете, нали? Защото вие записвате много трудни матури, примерно биология, география, това е, там е смърт да го вземеш, това е невъзможно. Да кажем, че вие сте вундеркини и си вземете матурките с тройка. На смисъл, там не се пита с колко си е взел, важното е да си я взел, нали? Да се продължи така, за Господи, благодаря ти, имам виж това средно образование, значи добре работа. След това идват балчета, там кюта, пата, арала, гюрала, напивате са, правите са дармадан и после кандидат студентски изпити. И какво следва? Значи ти примерно си взел матурката по биология с тройка и такъв отиваш, искам да ставам космонавт и отиваш с матурката да кандидатстваш по биология, дето ти е 3.01. И такъв викаш, коя трета резерва? Аха, да, добре. Добре, да кажем хипотетично, записвате, всъщност каквото и да запишете, няма никакъв смисъл. Тоест няма никакво значение, защото така или иначе майка ти ще каже, абе, знаеш какъв инженер ще дам, бе. Ставаш доктор, цялата фамилия сме доктори, прадядо ти, императора, леля ти, стринка ти, чичо ти, всички са доктори, ти ще ми ставаш инженер. Никакви такива. Какво искаш да танцуваш? Никакви танци да танцуваш. Певица? Забрави. Каква певица? Ти чува ли си музикант къща да храни? Да. Така, вашите си налагат мнението, пращат та на майна си Райна, ще ставаш доктор. Ти не знаеш какво се казва, какво е амеба, какво е молекула, но ти си готов доктор, защото си изкарал природа на биологията, на матурката си изкарал тройка. Както и да е. Не е важното дали ще те приемат или не, всъщност важно е, трябва да влезеш. Как, коя специалност там, това са вятър работи, това не е важно. Важното е да станеш студент. След като станеш студент, майко... Тука ли си, пенке? Няма ли та? Абе, дай тая ракия, какви ти БЦА-та? Ай, сирие! 3-4, че не мога да свели. Както и да е. Кръхане, скубане под мишниците, плаза всяка вечер. Значи, аз съм учил във Варна. Значи, слушай, ця последователността. Понеделник плаза, вторник авеню, сряда, екстраваганца преди беше. Четвъртък, някъде беше черно, не знам къде беше. И петък се прибираш. Беденка, църковна мишка, всичко се профука. Всъщност то се изхарчва понеделник и вторник. Оттам нататък караш на фотосинтеза, на хляб. Знаете ли какво е студентски сандвич? Две филии по средата, една половинеста. А студентска тройка, знаете ли какво е? Двама правят секс, третия се прави, че спи. Колко забавно, господи Калуяне, толкова си забавен. Леле, не мога да повярвам. Та така, ставате студенти, кютапата там, пиене, миене, около светски пътешествия, накрая след края на първия семестър. След края на първата година, даже не първия семестър, имате 8 изпита, т.е. 8 поправки от 7 изпита. Обаче ти си решен, че ще ходиш на бригада в Америка, защото нали е модерно, там все хори. Прай, струваш, не знам си колко хориш там посолствата за виза, това естествено не ти дадат. Обаче ти продължаваш да натискаш, прави всичко възможно, приписваш АУ, взимаш си там изпитите и продължаваш втора година. Човек, и така до четвърта година, докато не се оживеш четвърта година с 57 000 изпита за взимане, а ти вече трябва да завършваш, колегите ти вече си оправят абсолвенската, ти се чуи за какво става въпрос. Така че в крайна сметка, браточки, много важно, записвате нещо, което е без значение. Каква специалност там, това са вята работи, не ви интересува. Ставате студенти, кръкане до припадък и хиж да не ви дреме. Вижте го примера. Пален безделник.
Шегувам се, естествено. Приятели, пожелаваме на всички да си вземете матурите, да си скарате добре на баловете и наистина запишете нещо, което ви доставя удоволствие, което искате да го учите, да го работите и да се реализирате, защото вие сте бъдещето на България, колкото и клиширано да звучи. Младите хора, не като мен, аз съм вече на 52 наобратно. Получи ли се? Добре, ще му звънна. И така, приятели, успех на всички, бъдете живи и здрави. Аз съм Балан, бебе, скидаме се!